За сега Елизабет Паисиева е с втора оценка. Води Кабаева. Алмудена Сисостадо е трета, четвърта Елени Андриола. Втората рускиня на турнира в София, Зарина Гизикова, едно непознато все още име за широката публика. Затова предполагам, с огромен интерес очаквате да видите какво е поредното откритие на треньорката Ирина Винер. Тук трябваше да бъде и Ирина Чащина, но в последния момент в федерацията пристигна факт за отказ от участие заради заболяване. Дребна и много подвижна рускиня, родена в Владикавказ. Не предизвика особен възторг тук сред специалистите Зарина Гизикова, но в отсъствието на Кабаева и Чащина, общо взето тя доминира във всички турнири за гран-при. Все още води в ранглистите на обръч и на топка. На въже, уреда, който наблюдаваме в момента, водач е Симона Пейчева, която ще излезе последна. С нея ще завърши шампионатът на въже. Ана Бесонова, 25,900. Зарина Гизикова е на 16 години. Разбира се, възпитаничка на Ирина Винер, която тук, освен като вице-президент на техническия комитет,